на Little Nightmares, уважаеми зрители. Започнахме вчера игричката, лично на мен много ми допадна, не можахме да подсъкаме малко повече. Затова днес продължаваме с вторият епизод на Little Nightmares, да продължиме пътешествията на Сикс. Имаме тук някакво такова за бесене, някакво бесило. Тук ще вземем някакво душче ли, майка, има някакъв много странен звук, някакво гъргорене. Наистина, много ми допада такъв тип игри и много се радвам, че... Какво виси отгоре, бе? О, тук не мога да минем, че Little Nightmares. Ще си джитка. О, да. О, да. Как? А, о. Само се фащаме ли тук? А това дето виси отгоре. Как остава някаква сенчица? Шко е ръкле? Значи трябва докато... Не разбрах, добре. Изучаваме играта още, докато... Трябва винаги да държим натиснато копчето на мишката, ако не го държим... Запали го това тук. Запали го това тук, така бе! Това какво е сега тук? Прибери тази тако. Айде. И сега какво? Това може ли да се катерим? Майко. Аз мисля, че трябва да отворим онова и нещо да направим. Ама явно не е точно така. Както е да е, както е. Между другото, желая ви приятно гледане. Надявам се да имате един страхотен и прекрасен ден. Много усмивки и всичко добро, машини. За мен е огромно удоволствие, че сте тука. Защо има тази стълба, като ние трябва тук да се качим? Може би стълбата ни помага... Не! Тегвини! Стълбата ни помагаше да видим или какво? Майко, къде се върнахме? Добре. Тичи, тичи. Много е готвен. Сикс. Шляп, шляп, шляп. Замзвът се. А да не би това да ни трябва за нещо? Аз при момент между другото си мисля, че това ще трябва да го вземе. Ама викам, че трябва да разгледаме първо обстановката. И тогава евентуално да го занесеме и то се окаже, че ние се справим и без него. Внимателно само. Тук ни гори пламъчето. Мислих си, че тия са чекпоинти, аз си миналия път да показах. Е, това си мислих, че го отваряме. А ние дори не можем да го хванеме, брат. Ако ми кажете, що не натиснах спейса, нямам отговор. О, и сега пак ще ни върне. Аре, майка. Дойде да ти чуем. Сега не трябва да умираме, защото трети път тук не ми се минава. Също това не е третия. Тогава, защото... Е, добре, бе. Какво става, бе? Извинявайте, мъжи. Трябва да внимаваме, че това се случва още във втори епизод на играта. Сега се замислим. Представете ли си за напред в играта, сигурно колко по-трудни изпитания ще имаме и колко по-назад ще ни връща, ако не оцелиме нещо. Затова трябва внимателно. Ай са. Цък, пащаме се тук. Не се бутай. Това се изкъртва. Ние се фащаме тука, тука и нагоре. И сега тука трябва да се хванеме, плиз. И да скочиме, плиз. Лемини Харт Атак, мислиш, че си, че всичко свършва. Викам, сега се хлъзваме надолу и умираме пак. А
А ние не. Мале, пак си помисли, че умираме. Само си мисли, че умираме. Само няма да умираме, печали. Искам мега позитивизм. Усмивки. А тук имаме... някаква ръчка, която не мога да я пипаме. И някаква ръчка, която... това ни докарва. А само имаме... о! А то зависи от нас. Ама знаете ли какво? Чек. Трябва да я докараме тук. Заметнеме. Най-вероятно. Бам! Звуците са скандално яки. Чуку! Не, качи се на това, молят се. Мале. Да нагоре. Извърти се. Добре, всичко е наред ли? Кажи ми, че някъде е тук. Тук имаме някаква... още по-голям шалтер. Кажи ми... о, и тук има... и тук има електричество. Тоест... как трябва да стигнем, бе? Как трябва да стигнем до това? Тук имаме ли нещо? А, вие добре ли виждате, между другото? Ако нещо не е наред, казвайте да оправим там цветове, работи. Добре. А, то запъва. Добре. И този... не... а... чакай... не... не мога ли... така... Добре. Easy. Това сигурно ще е пак до някакво време. Слап. Какво става тук, не? О, тук има печага. Избяга. А, я тук да видим. Навътре какво има? Нищо няма. Ей, тук друг печага ли има? Чай, загаси това. Не можах да нафана. Добре, какво правим тук? Как да се качим на това въже? Това е бесилото. О! Мисля, че трябва да се хваля. Не, само ми кажа, че сега ще ме върне напълно от начало. Къде съм? О, не! Върни! Да, върна ни напълно от... а, не! Къде съм, брат? Да, върна ни съвсем от... ама не, сега тук няма ток. Аааа! Сега мога да минем от тук цялата схема, къде... тук, що не целият екран се наклони? Чакай! Мале, това око е супер зловещо! Какво е това, дето идва, бе? Чакайте само да се ориентираме с какво става тук. Ама то не стои цял... то цялото помещение се мести. То затова ви казвам, че екрана нещо се наклони. И ние трябва с това, виждате ли как прави сянка? Ние най-вероятно трябва да се пуснем. Чакай!
Абе, много яка та игра, бе. Всичко наред ли е? Игричката е много яка. Чак! Качи се! За малко. Добре, ни къде ти, бе? Чай. The Prison Achievement Unlocked, либе майк. Какъв е този затвор? Само затвора не искам да съм. О, ето едно око има такова горе. Само че не работи. Но ме кефи как си шляпваме. Тука. О! Аз мисля, че трябва да отидем нагоре. Тук имаме някаква врата. Значи може би трябва да отидем нагоре. Ако мога да се качим... Добре, чайте ви какво има горе. Батки красиво е всичко, е толкова приятно пипнато. Толкова готино. Тук само ме... О, има някакво шалтърче. Тук само ме ли ми се струва? Всичко е някакво супер високо. Кенеф обаче не е висок. О! И му тече на то тук водата. Има някакъв ключ! Не мога ли да се качим на това? На чучура? Не. Трябва да стигнем по някакъв начин. Това куфар мога ли да го преместим така? О! Охо! Ма не, той няма да е. Мога ли на тия да се качи? И другото е високо. Къде мога да се качи? О, мога да се качим за шалтера. А този шалтер какво ще направи всъщност? А тук защо има? Я чакайте преди да дръпнем шалтера. Какво има тук? Аха! Трябва ни ключа, за да отключим от тази врата. Ех, майко! То звук. Как ви звучи? На мен ми звучи като някакъв изрод идва, разбираш ли. Да видим. О, чакам. Забравям, че трябва да държим мишката. Натисната. Чакай сега, ние най-догоре ли? Как? Каква ще е? Каква ще ни е схемата? Дръж ключа.
става? Нещо не можеш да го фане ключа. И то нещо се разтанцува то ключ. И стана някаква страшна схема. Важно, той ще вземе ключа. И ще... Действаме напред. Чакай. Край няма връщане назад, нали? Сигурен бях тук сега, как? Чорапи. Има ли... Не, не мога да се качим, не? Да вземем... А, а тоя? Че е само да видя тук? Това е единственото нещо, което мога да пипам, е. Добре, добре, добре. Чакай, чакай, чакай. Изи. Трябва да направим с автоасансьор. Защо трябва да винаги ми звъни телефона? Щастие този път не е със звук. А, може би... Чакайте. Има копче. Сега забелях, че има копче от вътрешната страна. Не. А това фърлене, защо е толкова странно? Шака, имам чувство, че мога да се катеря по тия врати. И наистина мога да се катеря по вратите. Това адски много ме кефи, че... Някакви... Малки неща в играта. Но това, че мога да се катеря, означава на... Най-вероятно, че и ще го използваме това. Дом Плахини е тук. Пак ли сме гладни като крава? Трябва да намерим Манджорно. Плахини, ела тук да ти изям. Много тежко става. Той изведнъж се дояжда и то направо е нещо страшно. Е, не бе, стига бе. Да не би аз да трябва да стигна до някъде по-бързо. Стегни си, Сикс. Стегни си тук, с тебе сме машина. Чувам как някакво момиче пее, бе, брат. Тук има някакво месо. Ма ние така някакво сурово месо ли ще едем, бе? Това е тази психопатична, ние дадеме някакво сурово месо, бе! Мале, а тя май сега играта започва, знаете ли? Че ние май до сега не сме били или не знам. Омага. Всеки случай тия ръце са супер притеснителни, вижте какви ръце са. Ние няма да става, бе. Аре, ставай, бе! О, ето става. Давай, машинка! Да отваряме! И от тук направо си тръгвам. Айде! Само не да си тръгваме от тук.
Не мога да разбера, някой да напише в коментарите ти за какво ги палим. Ако това не е чекпоинт, ко правим? Защо го? Да не видя има... Аз, може би... Може би има някакъв ачивмент. Аааа, трябва да стигна от тая ръчка. Аз си мислих, че... Че тук има някаква машинка, която мога да отворим и да спасиме. А то ние просто мога да дърпаме. Не мога ли да спасиме печагата вътре? И другите там, между другото. Чакайте да видя. Тая ръчка лесно ще стигне, бе. Не мога ли да освободим разни машини тук? Не. Не мога да се катерим някъде. Тая тръба върху нея не мога ли скачи? Добре. Не мога да... Не мога да ги отварям тия. Не, не, стой, стой. Качва се. Е! Фо? Имаме ли някакъв... Не. Как да го направя? Арка, че се молец. Чакай малко, братко мой! Майко, политането 2017 шит! Направиме! О, ес, бейби! О! О! Катеренето по асансьорени врати 2017. Моля това да го запаля? Всеки път се пуска това... Ой, тук има някакво такова! Как се казваш това? Дето пада и ти отразва главата. О, как ми излезна тази дума от... Остата се. Тук ли ми харесва, някакви звуци се чуват. Какво им прави на момиченцата, бе? Чуй, че вие не го виждате много добре от камерата. Какво им прави то на момиченцата, бе? Това, което го опакова, е момиченце. Що за изрод е това, бе? Само не дей с тия отвратителни ръчичките. Пипиш тук. Добре. Отвратително е това. Добре, трябва някакси много тихичко да минеме. Айде, машинка. Айде, сиксче. А виж... Ооо, мога ли тази хартия да я хвана? Като стъпваме по хартия и не скърца толкова. Виж, тук скърца. Сами направи впечатление. Виждате ли, тук не скърца. Просто трябва да се...
си майка! Изрод мръсен. Но интересно са измислили. Вижте го какъв е тоя. Супер притеснителен. Тълцето му е такова и ръцете са му е такива, брат. Мога ли да мина? Ооо, да. Има някой долу. Моля се засили да скоча. О! О, направихме някакъв мега слайд, майк! Кво е това? Триъгълник? Кръг? Квадрат? А? Чакайте, че не се вижда. Какъв то триъгълник тук? А, чакайте, бе. Това също има триъгълник, бе. Това мога ли тук, бе? Ей, майко! А кой си оставил обувките? Пали така зипто и да си житкаме в... Ма каква е в филма с всички ти обувки, бе? Защо ме замерят с някакви обувки, бе? Запали го това тук. Дега. Мале, ще много е готен игричката, бе. Ние сме минали 27 минути вече. Толкова се за... Значи, една игра я познавам по това, че не обръщам внимание кога е минало времето, което си ми играли. Това какво е? Ама каква са обувки, бе? Ние сме в някаква обувки на фаб. Ние направо плуваме в обувки на майка. И не сме сами, майка! Излизи, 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 излизи! Обувкиното чудовище 2017 ли е, майка? Добре, трябва да отидем там, предполагам. Мале, а откъде знаем къде е това чудовище? Аз мислих, че е отишло на другата страна. Добре. Вижте, между другото на място на камерата има някаква кофа горе в дясно. Е така просто. Просто има кофа. Аз си мислех между другото, че като скачам, като натискам спейса, ще подскачаме и ще се движиме по-бързо. Но определено не е така. А чисто и просто тичаме и нещата се случват машини. Само че сега не знам. Най-вероятно трябва да тръгнем надясно. Това е по-бързо! Майко! Висти! Чувам някакви звуци от плахини. Майко, не от матрицата тук ли е? Тичи, моето момиче тичи, защото то си с отвратителните речички идва. Ние сме в асансьора! Къде да застана? Тук има някаква дупчица, примерно. Леле, колко е сцепена игричка. Леле, колко е сцепена всичко.
И по-добре да не мърдаме, защото ако мърднем ще издадеме шум. А то колко е брутален това, че не. Вижте как се го... Машини! Мисля това да бъде всичко за този епизод. На... Little Nightmares. Ооо... Да. И тук имаме... Тук имаме някаква стая, която най-вероятно трябва да направим нещо с... С това, за да излезем от тук. Добре, добре, добре! О, добре, добре! Това ще... Усещам, че тук ще бутаме и ще има някакви схеми, но това всичко ще се случи в следващия епизод на Little Nightmares. Ако ви е харесало видеото, цъкнете лайк, дизлайк, ако не ви е харесало, и се видим съвсем скоро в следващия епизод на Little Nightmares. Чао, чао от мен!